Преди известно време се замислих. Искам да посетя други държави. Кандидатствах за обмен в Испания. И приехме. Още не се познавахме всички, но през тези 7 дни станахме близки. Ето какво преживяхме. Всички хора в Испания бяха много приветливи. И това ни харесваше, защото ни сплотяваше. Сантяго Бернабеу беше първата ни дестинация. Там успяхме да запечатаме много спомени и да зарадваме специални хора. Често ни се налагаше да учим и нови думи. Нищо друго. Нищо друго. Правихме много крачки, ама наистина много. Но заедно с тях създавахме и спомени. Училището, в което бяхме, беше в планината. То ни научи, че екологията е важна. Сънят беше неизбежна част от нашия ден. И имахме възможността да опитаме някои от най-традиционните им ястия. Всичко хубаво обаче има и своя край. Тръгваме си от Испания заредени и благодарно за всичко, което ни се е случило. Еразъм плюс – приключение, което те учи, че можеш всичко. Включи се и ти!